Така, само назадно предаваме, върхото е стабилно. Дай назадно предаваме да видим какво прави. Все едно карате S-класа. Дай назадно. Леко така да видим дали катери. Тръгвай. Дай, газ. Добре. И назадно става работата. Добре. Само назадно. Сега ще включи 4 по 4. Включи 4 по 4-то. Дай сега 4 по 4 да видят хората. Дай назаде или напред. Студ. Минус 4-5 градуса. Колешката се напъва. Вече няма боксуване. Чисто нови гуми на хондичката инжекция. Завъртия да видим дали въртат 4-те гуми. Няма буксуване. Сега 4 по 4-то. Дай сега 4 по 4 да видим. Камион. Това е. Дай. Затова ви трябва ТВ 4 по 4. Дай сега овърлото. Това е. Toyota Land Cruiser Nissan Patrol. Спрямо на задно S-класа. Последен модел мога тръгне. Затова ви трябва ТВ в момента 4 по 4 за вършене на работа, за оффроуд, за тежък оффроуд. Тия са чисто нови гуми на Хондата. Тук е лето долу, не е сняг. На минус 3-4 градуса в момента машината е топ. Висока, тясна, навсякъде минава. Това е машината за зимата най-вече. Заповядайте на топ цена в момента.